Казвам се Диана Венелинова-Куртева. Обучавам се в курса йога за деца и ще ви представя една практика за деца от 5 до 8 години. Здравейте, деца! Аз се казвам Диана и ще бъда вашата учителка по йога. В часовете по йога ще правим йога пози. Те правят тялото силно и гъвкаво. Ще учим и техники на дишане, защото дишането е много важно. То ни изпълва с жизненост и енергия. Ще играем игри и ще научаваме интересни неща за света около нас. Първо искам да ви обясня някои правила, които спазваме в часовете по йога. По време на урока по йога не говорите, а ако някой иска нещо да ми каже, нека да вдигне ръка. Защото ако говорите, ще трябва да спрем урока и нищо няма да правим. В йога не се състезаваме и не се насилваме. Всеки прави позата там, докъдето може. Постепенно ще ставате все по-силни и все по-гъвкави и ще може да правите все по-добре позите. Както споменах, в йога дишането е много важно и вдишваме и издишваме само през ноздрите, освен ако не каже нещо друго. Приготвила съм ви вълшебни килимчета и нека сега всяко дете да легне по гръб на своето килимче. Лягаме по гръб в позата на морска звезда. Ръцете са леко раздалечени в страни от тялото, с длани обърнати нагоре. Краката също са леко раздалечени. Лицето гледа право към тавана. Затворете очичките и се отпуснете. Представете си, че сте на плажа в слънчев летен ден. Лежите върху топлият пясък. Слушате шумът на вълничките. Той е ритмичен. Вълните прииждат и се отдръпват. Прииждат и се отдръпват. Прииждат и се отдръпват. А сега нека да вдишваме, когато вълните прииждат и да издишваме, когато се отдръпват. Вдишваме, вълната приижда, издишваме, вълната се отдръпва. Вдишваме и издишваме. Сега вдишите дълбоко. Голяма вълна. И издишете бавно и спокойно. Отпуснете се. Отпуснете пръстите на краката, стъпалата. Отпуснете целите крака, гърбът и рамената, коремчето, гърдите. Отпуснете ръцете, пръстите на ръцете. Отпуснете главата. Отпуснете лицето си. Устните се отпускат в лека усмивка. Цялото ви тяло е отпуснато. Чувствате се толкова отпуснати, че сякаш натежавате и потъвате в пода. Тялото ви е отпуснато и спокойно. Кажете си на ум: аз съм отпуснат и спокоен. Вдишайте дълбоко през носа и издишайте през устата.
Размъйте пръстите на ръцете и на краката. Протегнете ръцете си нагоре над главата, като след дрямка. Хубаво да се протегнем и да се разбудим. Завъртете се на една страна и се надигнете бавно, като се опирате на длани. Завъртете се към мен и седнете. Първата поза, която ще направим, се нарича лесна поза. Сядаме с кръстосани крака. Хващаме дясното краче и намазваме стъпалото с вълшебното лепилце. Мажем. И залепяме за земята. Хващаме с ръка и лявото краче и го намазваме с вълшебното лепилце. Мажем и го залепяме за земята. Добре, сега вече сме хубаво залепени за земята. Изправяме гръбчето, изпъчваме гърдите и отпускаме раменцата назад. Изправяме главата и гледаме право напред. Вече сме в лесна поза. Днес с вас ще правим най-различни пози, затова трябва първо да загрееме и да раздвижим хубаво тялото. Започваме с главата. Ще правим кръгчета с главата. Навеждам предичката надолу и започвам с кръгчета надясно. Въртим надясно, назад и надолу. Надясно, назад и надолу. Надясно, назад и надолу. А сега правим кръгчета наляво. Наляво, назад и надолу. Наляво, назад и надолу. И последно кръгче правим. И изправяме главата. Сега ще направим кръгчета с раменцата. Сложете пръстите на ръцете върху рамената и съберете лактите отпред. Правим първо кръгчета назад. Повдигаме лактите, въртим назад раменцата, събираме лактите отпред. Кръгчета назад, събираме лактите отпред. Още едно кръгче, събираме лактите. Сега правим кръгче наобратно. Назад, нагоре, събираме лактите отпред. Назад, нагоре, събираме лактите отпред и още едно кръгче. Събираме лактите и сега раздвижваме и лактите. Изпъваме ръцете настрани. Поставяме пръстите на ръцете си върху рамената. Изпъваме ръцете. Свиваме ръцете. Изпъваме. Свиваме. Изпъваме. Свиваме. Да раздвижим и китките. Правим кръгчета с китките. И обратно започваме да въртим китките навътре. Сега нека раздвижим кръчетата. Правим кръгчета с глезените. Правим кръгчета навън. Започваме да въртим. И сега правим кръгчета наобратно. Въртим навътре. 1, 2, 3. Сега ще направим позата на пеперудата. Събираме стъпалата и ги долепяме едно до друго. Хващаме стъпалата с ръчички и започваме да пърхаме като пеперуди с крилата си. Започваме да пърхаме. Пърхаме с крила. Пърхаме. Добре. Раздвижихме се хубаво. Хайде сега да се попечем на плажа. Нека да си попечем кръгчетата. Лягаме по корем. Поставяме лактите си под рамената и изпъваме ръчичките напред. Гърбът ни е извит. Печем се гръбчетата. Че приятно и хубаво. Има едно друго животно, което също много обича да се препича на слънце.
Това е змията. Нека да направим позата на змията. Поставяме дланите си под рамената и отпускаме челото на пода. Натикаме се, като се избутваме на длани. Това е позата на змията. Отпускаме се отново на земята, отпускаме челото. Виждаме едно друго животно на плажа. Това е костенурката. Сега ще покажа позата на костенурката. Изпучваме се с дланите и сядаме на петичките. Сега се навеждаме надолу, челото ни опира пода, а ръчичките поставяме отстрани на тялото си. Ето е позата на костенурката. Представете си, че нашето гръбче е корубата на костенурката. Костенурката е защитена вътре в своята черупка. Слънцето не може да я изгори. Ние сме костенурки. Добре, хайде сега да попечем и коремчетата си. Сега лягаме по гръб, за да можем да напечем коремчетата. Лягаме и свиваме крачетата в колената, стъпваме с стъпалата на пода и ги приближаваме до дупето. И сега надигаме дупето нагоре, за да попечем коремчетата. Ето, надигаме коремчета нагоре. Хубаво да ги изпечеме. И се отпускаме долу. А сега нека да се попечеме и от двете страни, от лявата и от дясната. Пуснете крачетата долу на земята, ръцете спънете настрани. Свите отново крака в коленете и стъпете с стъпалата на пода. Наклонете краката надясно, а главата наляво. Да се изпечем от лявата страна. А сега нека да се изпечем от дясната. Върнете се по средата и наклонете краката наляво, а главата надясно. Печем си дясната страна. И се връщаме отново по средата. Изпънете крачетата. Сега ще караме водно колело. Много е забавно. Хайде! Поставете ръцете близо до тялото с длани обърнати надолу. Сега ще ви покажа как ще караме водно колело. Вдигнете крачетата нагоре и започнете да въртите въображаеми педали. Започваме като сгъваме и разгъваме краката. Те се разминават. Въртим въображаеми педали. Много е забавно, нали? Въртим педалите. А сега нека да пробваме наобратно да въртим педали. Започваме. Ето, че можем да въртим педалите и наобратно. Много сме добри. Браво на нас! Че приятно. Добре. Вдигнете отново крачетата нагоре и ги пуснете надолу към земята. Карахме доста водно колело и май се поизморихме малко. Виждаме във водата една риба. Нека да покажем позата на рибата. Поставете дланите си отдолу под дупето. Лактите съберете, надигнете гръдния си кош и се опрете на глава. Дишайте с гръдния кош. Дишайте дълбоко. Вижте как гърдите се разширяват и се свиват, докато дишате. Ние сме риби. Хайде да броим. 1. Вдишваме. 1. Издишваме. 2. Вдишваме. 2. Издишваме. 3. Вдишваме. 3. Издишваме.
Легнете отново. И сега да покараме и сърф. Не знам карали ли сте сърф, но сега ние с вас ще караме сърф. Надигнете се и се изправете бавно. Качваме се на сърфа. Направете широк разкрач. Завъртете пръстите на дясното краче надясно, а на лявото съвсем леко също ги завъртете надясно. Изпънете ръцете и погледнете към пръстите на дясната си ръка. Сега сгънете дясното коляно. Ето, вижте, това е позата, в която караме сърф. Борим вълните. Ние сме много добри сърфисти. Браво на нас! Успяваме да се задържим на сърфа, въпреки че има много големи вълни. Хайде сега да се обърнем и да караме сърф и на другата страна. Изпънете крака и нека сега да завъртиме лявото краче и левите пръсти да сочат наляво, а дясното краче пак завъртаме леко пръстите надясно. Така, изпъваме ръцете, свиваме лявото коляно и ето пак сме сърфисти. Погледът ни е в пръстите на лявата ръка. Колко сме стабилни на сърфа. Колкото и да са големи вълните, ние сме стабилни и не залитаме. Много добри сърфисти сме. Виждаме в далечината един остров. Приближаваме. Изпъваме крачето и събираме краката. Заставаме изправени. Стъпалата са събрани долу, изпъчваме гърдите, рамената отпускаме назад. На брега виждаме много палми. Кокосови, бананови, всякакви екзотични палми. Те са много високи. Хайде сега с вас да покажем как изглежда едно палмово дърво. Повдигаме ръцете нагоре, сплитаме пръстите си и изпъваме дланите нагоре. Надигаме се на пръсти и сме много висока палма. Ето колко сме високи. Така. Хайде сега отпускаме се обратно надолу и да си наберем малко банани. Протягаме се и започваме да берем. Набираме си много банани. И се похапваме. Че вкусно. Че вкусно банани, сладки и сочни. Добре, наядахме се хубаво. Хайде сега да седем да се починем. Сядаме на брега на острова. Няма никой около нас. Това е самотен остров. Може би има някоя маймунка, която се катери по дърветата, но ние не ги виждаме. Сега сме сами на плажа. Наблюдаваме плискането на вълните, които прииждат и се отдръпват. И нека сега с вас да чуем шума на вълните с нашето дишане. Представете си, че дишате и издишвате през гърлото. Сякаш имате малка дупчица в гърлото, през която дишате. Вдишваме. И издишваме. Чувате ли шума на вълните? Вдишваме. Издишваме. Нека сега покажем с ръце вълничките.
красиво е на този остров. Прекрасно е. Екзотични дървета, птички чуруликат в клоните. Пясъкът е толкова мек и нежен. Слънцето грее. Ние сме спокойни. Всичко е наред. Щастливи сме и сме уверени. Нека да се поздравим с йогийския поздрав намасте. Събираме дланите през сърцето си. Бяхме чудесни. Справихме се много добре и си благодарим. Благодаря ви и аз. Бяхте чудесни, се справихте много добре. И сега дойде време нашето приключение да приключи. Казвам ви намасте. Благодаря ви. Нашия час по йога приключи.